Такова както днеска виждате, играем Clash Royale. Малко поиграх, снима клипа и моби се спря да снима. Просто спря. Нямаше никаква причина и той спря. Ето беше малко странно. Така, аз тук подготвям армия, спря да напаваме. Стават още... не са много малко, така че ще дадем 8 диама джейма. Уау! Така, мисля, че съм готов за нападение вече. Така. Аз точно това го атакувах. Ще трябва да дам един. То също бях атакувал. Добре, има пари и хубав елексир, не са него да го нападнем. Тук още малко варена. И тук арчери да стрелят по Кенада. Така, получава се добре нещата. Така. Айде, искам арчер да падне. Супер. Така. Ние чак сега почнахме да му взимаме отгоре. Представете си. Така. То някакъв поводите да не е скрено в това. Да, тук е. Нямаше смисъл да пускам тия барбери, но... Перфект! Така, обираме елексира и голда. Така, и мисля да заредим с още войски. Така. Мисля, че толкова ще комплексират. Така. Все пак, докато чекаме това, нека да огледаме. Тук дава 1500 елексир и 1000 голд. Я да видим иначе каква е структурата. Да е много слаба. Особено. Да. Значи моята стратегия от тук да пуснем барберените. И тук арчерите да бият по Кенана. Така поне да смисля, че е най-редно. И тук докъде стигнахме. Добре. Тук колко сме? 2500. Мисля това да го само 46 не ми достига. Иначе това мисля го апгрейна. Ако апгрейна на колко ще стане? На 3000. Добре. Ако апгрейна това, ще е 6000, супер. Така, убираме ги нещата. Колко ще остава? Още 5 барбера. То път няма да допълвам, то няма и смисъл. Така още малко.
Ама според мен добре атака ще се получи. Особено се струва за толкова много елексири голд. 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нека му видим изглеждаме. Добре, атака. Атак on Titan. Едно много готино аниме. Така, тук пробиваме с барбарените. Остатъка тук. И арчерките да бият по Кенада. Добре, супер се получи тук, супер се получи. Супер! Всичко му ограеха. Колко сме зли. Перфект. Грешката тук вече, че си дава буквално цялата войска. Не бе. И да искам да видя. Така трябва да се заредим с нови войници. Останалото барберени. Доста елексира дадохме, което не е много хубаво. Айде вече чайте. Колко джи има? Аре, ще ги дадем, ще ги дадем. Имаме доста. Не мисля да ги дам за нещо друго. Така. Това е колко... Това му е защитата. Ами... Добре, тук със същото имаше бомби. Малко и на тоя. Така мисля, че и на двамата ще им стигне. Оп, оп. Тия бармени после ще ги оставяме да проникват, бомбите да ударят по тях. Даже те май ще успеят всичко да пробият. Как гледам аз. Само главната им остава. Да. Тия барбени има... Не. Не, ще се справят. Мислех си, че тази бомба ще ги довърши. Да. Excellent и perfect. Аз си мислех, че тази последната бомба ще ги убие всичките, ама... Гледай ти късмета на изненада. Тук... Тъй като само барберен изгубихме, ще ги... Така. Даже на пол ще го дам, бе. Така. Айде войска на фронтова линия. Така. О, това има доста елексир. Така. Тук нещо не ми харесват много нещата, на къде върват. Аре, тия ще ги запазиме. Защото после много елексир ще трябва да даваме.
Така. Добре, една звезда. Дали ще има... Да, ще има. С какво викам? Какви говори, аз не знам. Excellent. Сега трябва да видим и Perfect. Така и года вече му свърши. И Perfect. Супер. Той ни дава стабилно елексир. И хора, това ще бъде всичко за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и до следващия.